Уважаеми господин Китов, уважаема госпожо Михайлова, уважаеми бивши и настоящи ученици и учители на езикова гимназия. След събитието, което се случи преди малко, обявяте, че е създадена нова държава в Ловеч, аз малко се замислям как да започна с своето излизане тук. Дали с приветствие или с някакви други думи, защото уверявам ви, ръководството на общината ще се събере и ще обсъди това отделяне от нашия град на една нова държава. Вярно е, че Ловеч е дал много на света и на България. Ние дадохме началото на втората българска държава. Станахме столица на революционната дейност с избора на Васил Левски Миланов. Ловеч да бъде нейна столица. Дадохме първия български космонавт, честването на който направихме само преди една седмица, 30 години от неговия повед. Няма лошо и да дадем най-новата държава на света. Но този въпрос трябва да бъде обмислен много сериозно. Аз ви уверявам, че няма да стигаме до военни действия като съседните държави при отделянето на някои. Бихме могли да работим съвместно, ако го направим в едно партньорство, както държавите от Европейския съюз, и тогава сигурно бихме могли да стигнем до съгласие. И все пак, на празник като на празник, искам да честите празника на всички вас. Защо? Той е своеобразен празник за целия ни град. Всяка година, в периода около средата на месец април, тук, в нашия град, събират бивши възпитаници на езикова гимназия. Ловеч става по-различен, по-богат, по-празничен заради вас, скъпи приятели. Заради хората, които никога не забравят училището, от което са излезнали. Макар да бъдат дипломати в далечна Бразилия, макар да бъдат министри, заместник министри, ръководители на предприятия. И това е хубаво, защото езикова гимназия винаги е била символ на това. На единството, на приятелството, за взаимопомощта между всички вас. Затова и ние като ръководство на общината оценяваме усилията на вашето ръководство, усилията на всички ученици и правим необходимото да учите при по-добри условия, да живеете при по-добри условия и не случайно. Един от проектите, които общината спечели по европейските фондове, беше за модернизиране на вашите общежития. Ремонт, който възлиза на 1,5 млн. лв. И аз смятам, че вие ще живеете в условия като в Звезден хотел. Нека да ви е честито. Искам да поднеса поздравителния си адрес на вашия директор и да пожелая на всички вас весели празници, весело изкарване на великденските празници. А не само за вас, а и за останалите млади хора на нашия обичан град, искам да ви съобща, че периода от 6 до 11 май Ловеч отново ще бъде празничен. Този празник ще бъде за вас, за всички рок-фестивали, които ще правим.